хазарта си опле кошницата, не го мисли, това, за което българина, това е типичната черта на българина, за която не трябва да променим. Няма никакво значение дали той си оплел кошницата, ако 99.9% от хората в България гладуват и нямат какво да ядат. Аз не го мисля. Аз мисля това, че той даде лош пример. Пример за това как чрез музиката можеш да придобиеш авторитет, да се бориш за някакви каузи, да изстрелваш политически субекти с много гласове, които са фалшиви политически субекти, измамиха българския народ и те в знак на благодарност после да ти делегират, да те изпратят на екскурзия в Брюксел, защото теб те е срам да стоиш от тях в парламента, знаеш, че подкрепи мошенници, нямаше смелостта да застанеш до мен, когато ги разкривах, както и Рашков, а си един мишок с едно коремче бирено пенсионерско, който замина за Брюксел да взима огромна заплата. Това мисли с Никола Минчев. Политически кариери приключени, мишоци, които се скриха. Хубавото е, че повече никога няма да има евродепутати от тези неолиберални ППДБ измислени партии,